Здравейте от мен, Георги, и от моят канал Крайградска зона. Днес ще направя отваряне на стартов пакет Градина Томатина. Какво значи, нали, този стартов пакет? Първо, нали, Градина Томатина. Името точно Градина Томатина идва от един YouTube канал, който е направен от една двойка много чудесни хора. Следя ги, нали? И реших да си взема просто техния градински пакет, стартов пакет, нали? Който правят съвместно с един сайт за семена. Нали, ако напишете стартов пакет Градина Томатина, ще ви насочи направо към сайта, нали, да разгледате какво съдържа, нали, пакет. Не, че няма да ви го покажа сега, защото, нали, ще направя един анбоксинг. Но пък да, сега да започна с отваряне. Ето го пакета пароде. Нали, така изглежда с слепенката. Нали, може би тук стартов пакет думите не се виждат, защото са явно слети с мръсното бяло. Така че да, те са и бели буките. Стартов пакет Градина Томатина. 100% какво пишеше невероятен вкус. Да, това са си избрали като лого и наименование. И това е двойката. Като цяло подбрали са семената, изпитани са. Така бяха споделили в едно тяхно видео, което, нали, казаха, че ще направя съвместна кутия стартов пакет с семена с този сайт. И да, поне семената са изпитани от тази двойка, която, нали, реших да си взема стартовия пакет, да ги видя какво представляват и аз да ги тествам, нали, нещата. Има един-два домата, които те много им се радват, примерно хасковски розов домат. Това има в пакета, нали, който и аз го използвам от миналата година. И потвърждавам, че е чудесен сорт за отглеждане, за ядене, за правене на сосови или лутеница, нали, защото е достатъчно месест, дава и достатъчно сок и материал, който е необходим прано за направата на доматен сос, ако правите, нали, всичко е идеално. Значи да почна да разтварям, да отварям. Добре, разкъсах. Като варителница. Да, поръчах си шарени репчики. Много им се радвам на шарените репчики, защото не са като обикновените нашите, примерно червени репчики национал и да, другите, които са по-разпространени тук в България. Имат малко по-друг вкус. Така че да, това е другото нещо, което си поръчах от сайта. Значи, с което да започнем. Има един пакет, да, ето. Биоразградими кофички за разсад, за направата от семи. Тук са с 6 гнезда, 6 броя са общо, да. Това е в пакета, което го има. Тук има още едни кофички, като чашки, така изглеждат пак. Тя са повече, може би 20 броя бяха, няма да ги броя сега. Но да, това е съдържанието сега на стартовия пакет. Има един голям чувал. Да, това е 5 литров, да, така пише 5 литров универсален торфен субстракт за добро начало, нали? Какво съдържа някакви така, добре. Торфа съдържа до 5,5 до 6,5 киселинност, добре. Надявам се да е подходящ, нали? Ще го изпробвам, тогава може би ще кажа мнение. Така, ето ги семената. Добре, по-скачвам да го дръпна, да не ми се плече тук. И така, да разапакувам семената, защото са с ластичка. Така, добре. Започваме с на Опалзи. Основно мисля, че са на Опалзи марката семена. И първите семена, които виждам са пипер хисарска капя, нали, който е използвал
хисарска капия, знае, че е благоприятен, може би, навсякъде из страната, из България. Нали, който иска да гледа, се взима основно, може би, този пипер. И е най-разпространен, знам. Добре. Следващите семена са японски краставици, който модел е Tesni King F1. Това е хибриден сорт с красавици, който, нали, навлиза, гледам, че навлиза доста в България напоследък. Аз като красавици, освен гигана, някакви корнишони, крокодилки съм гледал, но пък тези ги гледат от градина Томатина, казват, че са добре, че им се получават, така че да, ще ги изпробвам и аз, как действат поне в Шумен, в региона. Други, аз съм използвал, не другите, да, други съм използвал японски, те май бяха телескопични, пак някакво такова шантово имаха, като модел. И да, бяха добре, пробвал съм ги, може би преди 2 години, тия японските, иначе се придържам към основните, които са така за региона. Тук гледам, имат тиквички, изобилни се водят, много хубави. Използвал съм на друга марка такива изобилни тиквички, които тиквички, нали, са с много малко семки, месеци са, плътни. Не ги оставяйте, нали, като цяло да растат много. Късайте ги като са с нормална дължина, дебелина, всичко. Иначе стават и малко повече воднисти, ако ги оставите да станат като дини или като пътладжани, които, нали, те им трябват повече вода и повече растеж, примерно. Иначе препоръчвам много тиквичките изобилни. Така, следващия пакет, който виждам, е Магданос. Този пише, че е италиански някакъв. Комун 5 грама, може би той е на италиански комун, не знам. В сайта пише, че се води Магданос фестивален. Фестивал май беше. Добре. Един пакет фестивал. Добре. Следващия пакет, който виждам и държа, е тор за разсъди. Тя разсъди на паузи съм ги използвал, нали, има и едни други. Марката, която съм използвал, основно другата, която е. Не се сещам как е наименованието й, но да, тук поне на паузи си има логото, името. Другите пакетчета, може би тук долу от зелената част беше червена, които съм използвал по-често. Но да, вярвам, че и тези са подходящи като цяло за разсъд и за обогатяване на всичко, почва ли, лисно турени ли, защото основно тия пакетчета, които съм вземал тази година, бяха за лисно турени. Този пакет е за тор за разсъди, 100% водораствориме, с микроелементи, бърз растеж дават като информация, здрави корени и силен растеж. Силни растения, да. Значи следващия пакет вече мисля, че преминаваме към доматите. Както ви казах или не ви казах, може би са 6-8 вида. Сега да ги проверя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, да. 6 броя изпитани от градина Томатина сортове. Поне така се сещам, че бяха казали в едно видео. Значи едното е чери. Първия пакет домати е чери. Червено чери. Някакво да ви споделям. То черитата не са нещо особено за гледане. Растат доста. Плододават доста. Само им трябва умерена сянка според мен. Нали, хем сянка, хем слънце. Иначе издържат малко повече на слънце и на открито от някои видови сортови домати, примерно, които са нормални. Нали, не черри специално. И следващите, които са как е на български, домат Костолото Фиорентино. Това трябва да е някакъв италиански домат, изпитание от тях. Виждал съм го на видео,
което нали, хората са качвали или показвали. Доста им допада, дано и на мен да ми допадне. След време, ако направя ревю на домата, нали, след като съм го питал и видял каква големина структура има, защото този е на ивички, както може да видите. Да, надявам се да е чудесен домат, както казват двойката в канала си. Следващия домат е сърцето на Обенга. Доста популярен в България вече сорт, доста хора го препоръчват и използват. Домата има достатъчно информация в интернет за него. Голям е, нали, като сърце, като биловско сърце, като големина горе-долу. Нали, биловското сърце доста се използва. То дори, ето, следващия пакет е биловско сърце червено. Така че да, горе-долу тези двата домата са еднакви по големина и грамаж, нали, зависи ако се гледат еднакво. Достигат горе-долу един и същи размер. Формите им са малко по-различни само. Нали, сърцето, биловското сърце е по-като сърце някак, така завито, докато този е по-като крушовиден. Горната част на домата е по-тясна и става по-широк надолу. Това е разликата, според мен. Нали, моето мнение, което съм виждал като двата сорта, нали, сравнение. И следващия пакет, мисля, че минахме 3. Да, следващия четвърти пакет вече идва розов гигант. Това е традиционен градински домат, който за мен лично е доста добър за начинаещи хоби градинари и любители, които, нали, искат да ядат наистина хубав домат. Не, че дори те два не са прямо хубави, билското сърце и обенгата, обаче за тях им трябва малко по-голяма грижа, така да се изрази. Просто трябва да ги турите повече, докато този гиганта му трябва може би повече слънце само и вода и е доволен. Ако го натурите два пъти прямо, още по-идеален ще стане, като вкусови рецептори и всичко. Следващия домат, който е пети подред, е биловското сърце пак, обаче е розов. Пак на пауза Z. И този домат розовия, пак си е традиционен такъв селски голям домат, истински, който, нали, си трябва пак доста голяма слънчева светлина, доста хубави условия, които, нали, да се предпазва от вредителя и че да достигне, нали, големи размери, хубави, нали, поне 500 грама. Така, малко лошо ги сложих, ще падна. Да, малко повече като грамаж достигат, дори може би повече от 500 грама. Да, дори. Да, средното тегло е 400-500 грама. При добро отглеждане някои плодове могат да достигнат до 400 грама. Ето да. Затова е и буйволско сърце, гигант, стабилен, който наистина се достига до реални хубави размери, точно да си направите може би и 2 салати за деня, така да се изразя, защото да, ако го разрежете на половина и го оставите едната половина за другия ден, може би малко да се промени вкусовите характеристики на домата, защото все пак да го оставите за след ден, нали, което и нещо да оставите след ден наполовина да го изядете следващия ден, характеристиките веднага изчезват поне наполовина, като вкуси, консистенция, всичко. Така че да, и аз ще по-добре един голям хубав домат, отколкото да вземете един голям домат и да вземете 2-3 по-малки и да ги направите салата и да я направите после прено за по-късно, която, нали, ще простои сега. Добре, последен 6 сорт домати, който има в пакета, стартовия пакет е розов хасковски. Нов домат е това.
Извинете, който домат е доста хубав и хората от градина Томатина го препоръчват доста им допадна, нали, и те казват и моето мнение е подобно на тяхното, което го одобрявам и мисля да увелича корените тази година, не тази година, тя вече почти свършва, следващата година по-скоро, да увелича корените ми в моята градина и оранжерията, нали. Основно ще го гледам този домат, съм си накупил. Аз дори се изненадах, че го има този избор в пакета, че са избрали хората да го сложат в стартовия пакет. И така да моят избор е, нали, за тая изминала година, за този сезон, че дава доста хубави плодове, големи и доста се хареса и на други хора, които съм давал да го пробват. Така че препоръчвам този домат Хасковски розов страшно много. Няма да сгрешите, ако си вземете точно този домат. Така че, да, това беше от мен за днес и до следващия път. Чао, чао!